Бедствието на живо. Сега от нашия колега Николай Василковски, малко по-късно и Марина Стоименова. Двамата са в двата района най-тежко пострадали от снега, край Кърджали и Мадан. Ники, първо към теб. Спря ли снега при вас? Каква е ситуацията? Драмата на хората в Кърджалийска област придобива все по-страшни измерения. Вече е факт и първата жертва, възрастен мъж, който е починал и е намерен, разбира се, замръзнал на автобусна спирка край крумовградското село Горна Кула. А снегът наистина е дълбок. Виждате, може да се сравни с човешки бой на места. Между другото, този сняг достига над 2 метра. Драмата е жестока, тъй като няма телефони, няма комуникации, няма ток. Затова не можете да видите и много от нещата около мен. Има хора, които са събрали, които са запалили свещи по прозорците, тъй като все пак трябва да осветят вечерта по някакъв начин. По данни на областната администрация няма в момента бесващи хора, но на практика тези хора, които са тук без телефон, те дори не могат да подадат никакъв сигнал за бедствие, тъй като комуникациите липсват. Междувременно продължава разравянето на пътищата в областта. Все още една от основните пътни артерии, тази между Кърджали и Ардино, остава затворена. По наша информация, големите роторни снегорини, които се включиха в разчистването, са почти непосредствено преди Ардино. Как преминава тяхната работа? Нека да видим. Села погребани под дебелия сняг. Всички търпеливо чакат снегопочистващата техника, за да могат да си купят хляб и лекарства, да заведат близките си до болницата или да изкопаят животните от снежния ад. Садика е сам-сама в дома си сред двуметровия сняг. Нямам спруга, нямам син, деца, мъца, нищо няма, сама съм. Трябва да живеем, а пак тока няма. 3-4 дена, хладилка още мразена, ама не знам после какво ще стане. Село Калинка е само на километър от основен път, но до тук достъпът беше отрязан 3 дни. Едва днес снегорините проправиха вход. Според жителите на малкото селце обаче багерите са закъснели. Щом има договор, той е задължен да дойде на време да го чисти. В плен на снега са и домашните животни, на които хората в този край разчитат. Сега отивам да отворя път за животните. Блокирани са. Живеем с мъки. На ръба на оцеляването са всички села по пътя от Кърджали към Ардино, където снегът е дори още по-дълбок. Спасението идва с тежка техника, роторни снегорини и багери. В такава обстановка това са машините, които се справят с дълбок сняг. Машината има 2 двигателя, един е от танк. И харчи 80 литра нафта в час. Този звяр е дошъл тук от Варна, където неговият шофьор Сабин е виждал далеч по-страшни преспи. Много по-дълбок се е случвало там, пониже района е равен и ветровит. Мокрият сняг отежнява мисията, тъй като дърветата се чупят и падат на пътя като клечки кибрид. Еми трудно. Колкото можем, с нощи бачкахме до късно. Бавно се възстановява и електрозахранването. Паднали стълбове и много паднали кабели. Все още около 300 населени места са без ток. В село Бойно и селата около него също има информация за починал възрастен мъж, обаче заради дълбокия сняг няма как да бъде осигурен достъп до неговото жилище и на практика да се види какво се случва там. Както вече казах, продължава разчистването на пътя към Ардино. Дано това се случи в близките часове. Всички хора тук се надяват и най-после да има ток, да бъде пуснат тока. Николай Василковски продължава да следи всичко, което се случва в Кърджали и в региона. Благодарим за това.